Манастирът Свети Спас е действащ женски манастир, разположен върху живописна тераса на Лозенската планина с изглед към Софийското поле. Легенда разказва, че при пренасенето на мощите на небесния покровител на българите, свети Йоан Рилски, в Търновград, процесията спряла наблизо. Това дало основание за изграждането на манастира. Предполага се, че Свети Спас е основан през 13 век, когато са възникнали някои от основните манастири от Средецката мала Света гора. Софийската мала Света гора възниква по модела на монашеската република на Атон и се формира венец от манастири около големия митрополитски център, какъвто е бил по това време София. Лозенският манастир споделя съдбата на останалите манастири. С падането на България под османска власт той бива разрушен, запада и изчезва буквално от картата на Софийското Светогорие. Манастирът се възобновява през 17 век, като дори се предполага, че става важен книжовен и калиграфски център. През 18 век той е център на едно от слабо познатите въстания по нашите земи, въстанието на архиереите от Софийско и от Самоковско, и тогава отново е заличен от картата на Софийското Светогорие. Манастирът носи името си от Възнесение Господне, последното явяване на Христос сред учениците му. Според писанията това се случило в 40-тия ден след възкресението му, когато апостолите се събрали за молитва в Йерусалим. Христос ги посетил, беседвал с тях и ги извел на Елеонската планина близо до Витания. Когато се изкачили на планината, Исус вдигнал ръце и докато ги благославял, се отделил от земята и се понесъл към своя небесен Отец. Сред апостолите била и Богородица Дева, която след като болезнено понесла страданията на Господа на Голгота, се възрадвала при съзерцание на Неговата слава. Радуйся, невесто, не невестная, Дево Мати водител. С различните договори, които се сключват между Османската империя и Великите сили, се дава свобода на християните в Османската империя да изграждат свои молитвени домове. Те стават все по-големи и все по-представителни. Така и българското население от района на София успява през 1869 година да разшири Лозенският манастир, като изграждат на старата църква 3 кубета, нещо, което е много необичайно за това време. В сегашния си вид църквата е построена в 1821 година, по времето на игумена отец Кирияк. Негов ктиторски портрет откриваме на западната стена на наоса на храма. Църквата е изографисана от майстор Никола Образописов 1868 година с помощта на самоковските зографии Христаки Захариев Зографски и Димитър Христов Дупничанина. В стенописите на Лозенския манастир прави впечатление големия брой български светци и царе. Целият живот на Никола Образописов е съпроводен с идеята за българско национално освобождение. Той дори превежда името си от иконописец на Образописов. В галерията на правите светци той включва именити български царе, като княз Борис I Михаил и образа на доклянския княз Йоан Владимир, на който Никола Образописов слага етикета български. Празникът Възнесение Господне се отбеляза от църквата още от 4-5 век и спада към подвижните църковни празници. В народния календар той е познат като Свети Спас или Спасов ден. В миналото българите го почитали като един от празниците, които предпазват от суша. На Гергьов ден и на Спасов ден ергени и моми носили в манастира Свети Спас икони от околните храмове. След като свещеникът ги освещавал, тръгвали да обикалят всички оброци из полето. Въпреки че светец с подобно име не съществува,
Българският народ е дал на това важно събитие дълбок религиозен и богословски смисъл – Спасов ден. Денят на Спасителя бележи завършика на делото на спасението на Христос. Именно тогава той открива небето на повярвалите в Него, за да станат всички съобщници на Неговия живот, като бъдат изкупени и спасени.